Представям ви хилядолетният начин за сушене на дрехи. Няма сушилня, не заема място. Единствено, което трябва да направите е едно въже и да опънете тавлините да висят точно на пристанището на центъра. Супер начин за сушене на дрехи. Получава се много бързо, вятъра отнема влагата и само след няколко часа дрехите ви са сухи. Това е запазена италианска марка, разбира се, не се практикува само в Италия, но тук е много разпространено, защото дрехите се опъват навсякъде, където е възможно.